Ами добре, Мими, ти да почни. Значи, чакахме баща и да ни направи пуканки и бяхме седнали на една пейка и понеже Надя нещо си оправяше и аз си хванах чантата за да й помогна и тръгнах малко напред, нали, за да може тя да се оправи на пътя. И, и тя стана и тръгна към мен. Аз мислех, че ме вижда и подадох чантата. Обаче тя не ме е виждала, защото беше с супер тъмни кола, които супер моя кефех, обаче бяха супер тъмните и едва ме виждаше. И аз си подадох чантата и тя понесе. И аз виждаше, чантата я прасна по И после ме болеше там нещо. да, Да. и Надя горката леко, тя беше търта и леко се разтресе някой смисъл горката. И после това нещо ми се заби в лицето и чантата беше някаква огромна. И после трябваше да взимаме... Надя помисли, че е нарочно и ми И, отмъсти, обаче аз бях без очила и мен супер много ме боля, защото се врата в ухото, не върху. и после там ходихме да вземем някакви... Не, Мими не беше така. После, нали, ние ходихме да вземем някакви пуканки от тати, ако не греша. Не бе, и той не беше сложил сол или нещо такова. Да, не би сложил сол и ние се карахме. Да, не се карахме с него, ама ти така го Не, ти не го хранеше, но казваш, че трябва да сложи сол. На мен ми се оплакваше по дяволите. И нещо такова, да.